И здравейте, аз съм Геймър, бе, тук на Джампър, и Shadow Blade. Сега ще игра 5 минути Mortal Kombat и после снимаме на Майнкрафт. И аз няма да участвам. Не, ще участваш, стига. Защо? Защо съм Не искаш. Някога съм... да не участвам. Не съм ти казал. Майко, с какви неща си въобразяваш ти сега в момента, бе? Не съм искал с тебе. Скорпион! Скорпио! Майко, това са прати. Кой го е изхлюскал? Не съм аз дори не съм го пипал. Аз дори не исках да го ям. Защото ти не обичаш ли пуйка? Не, аз обичам това пуйка. Окей. Не, вижте. Той гледаме клиповете. Хора, моля да се гледате клиповете на Shadow Blade. Да, така че ги вашите ходи клипа на Marvel. Аре бе, съвзимите така. Янонски геймър, потроши го геймър. Да, геймър, потроши го. Макс, потроши го направо. Чупи го, унищожи го. Обезглави го. Не мога. Досъхте. Обезглави го. Един умра. Той го умра. Ай, за това дали се мръв. Майко, то става скрипа, геймър. Майко ще разбирам. Еми хора, геймър малко падна. Ти го чива тарантула. Какво бе? Казвам истината. Ти ще разбира фасол. Мога ли да ги смачкам? Не, такъв слаб. Ако беше малко по-дебеличък. Ако беше малко по-дебеличък. Не ми се пикае. Таратататата. Отивай. Момче. Добро момче. Не, няма се хвана. Дълги. На такова. Тялото ми иска да ме... Не бе! Давай, намажи ми пръсте! Мога! Ти можеш, вярвам в теб! Да! Пръсте! Аз вярвам в теб! То си ми изкони килата! Не го так топ. Майка ти! Не го топ топчаря! Пойник! Импресив, бати! Майко, мила! Ще те продам в гроба, ще те продам, бе, май! Това не беше, не? Беше друга. Дай, потуши. Стреби го. Макс. Мирай. Еми, кой искаш това е Събзиро, е? Бой, смък за него. Аз можем да се мога. Кой направи? Тъп. Газаберу китай. Бързо, включвайте се в мапа! Хора, ще се върнем, когато се включим в мапа. И хора, върнах се. Да започваме да играем. Чакай, аз да започна с него. Чакай. Абе, не бе! Издавай хора, защото е бе! Абе, ти!
И днес снимаме на мапа Детектив. Привет. Веднага се върни. Не стига сега, иди, аз съм тук. Какво? Май... Аре бе, то взе всичките брони. Стига бе. Стига, оставите вече. А трябва да намерим някаква ръчката. А може ли да се чупим? Не може. Пише... Чай сега. Пише тук. My Raymond was her belong cat wearing трябва да намерим ливър, това. Бутончето. Аз път бутончето. Това бе. Яко пише тук? То играчка. Играчка. Ко? Играчка. Ама може ли да се чупи? Аз намерих 15 ливъра, ама... Виж, намерих 15 ливъра, ама... Иди бе. Чакай бе, ти как? Как ми надо? Кова? Джумпа, кова? Кой има джумпа? Не знам. Не, аз не изляза. Добре, хора, ще оправим проблемите. Сега ще дойдем. Там бе. Обърнахме си хора. Някой да ме спаси. Скачай. Нещо. Какво? Панталони. Чакай, тук това нещо е някаква играчка. Взимам това. Аз вече я намерих. Аха! Вижте какъв майко, намерих ливъра. Елате, намерих. Аз първи. Къде бе, ти не си. Ти го щупи. Ама може от тук да скочи. Сега, read the site. Прочети табелата. If you need this. Намерих чест. Силен дур. You need this. Какво пише? This small Май. house is murder. Тази малка къща е умрял някой. Посред... Аз намерих чест Пише, че силен дур. Пише, че някой в тази къща е умрял и трябва да намери. Не, ето някакъв паток Кадафи. Се израз. Но чакай. Паток, да. Чай сега. Паток. Клау. Пише, че трябва да убим някакъв клуб. Не трябва да го убим. Свиня. Знаете, че намерих, не знам как, мисля, че намерих ливъра. Добре, какво сега? Сайт, табела. Какво сега пише тук? Find the robber. Help me. Абе, ела, така. Намерете Добре, вие няма как. Чакай, Ясно ми е. намерите робър. Той е селянин. И той ще ви даде ливър. Той е айтъм. Айтъмите робър. Не убивайте никого. Трябва да инспект да ван. Опитайте се да инспектирате вана. И как като му се качи на конче? Вземете робър, no you can break brown wood. Може да щупите кафялата вълна. Сега трябва да проверим... Ко пише? Не виждам. Help us, we go, робър. Нали нищо не виждаш, бе? Бригни са на макс. Много е тъмно. Така. Шадоне. Може ли? Чакай да прочета. Да дойдеш Help при мен. my the van. Може ли да дойдеш при мен, бе? It's... I contains gems. Откъде показвате? You will give you what you need if you found the robot items. Go change him. Chase him. И тук някакви хора тук са завързани. Как? Ами някой ги е завързал. Някой да инспектира вана. Аз мога. Не бе, не бе. Искам да ти дам нещо. Чакай. Ела при мен, Шадо. Не бе, не. Ела. Геймър, какво правиш ти, бе? Ела, бе, Шадо. Чакай, имате ли някаква ръчка, нещо? Не искам да ти дам нещо от броня. Не ми трябва, бро, не искам. Добре, значи е за мен. Сега. Какво? Това какво е? Не, за мен. Пила, клада не? И къде са айтемите, които Не, трябва да чакай. намеря? Отдръпни се. Ще го щупя по-бързо. Абе, отдръпни се, бе. Спри, бе, Кенев! Аз мога да го чупя по-бързо. Какъв си ти, Мога да го боже? чупя по-бързо. Бягай! Ама мога... Бях накрая, Бе, тъпи. стига, бе, Стигни. махнете. Пише да инспектираме вана. Няма нищо вътре в вана. Мисля, че няма нищо вътре в вана. Ники Минаж. Аз мога да го щупя по-бързо. Топки. Не знам как. Що си читнал полшенка? Не съм. Стига, бе.
Стига бе хора, спрете сега. Еми аз се спинтирах, Вана. Какво има? Нищо. Чакайте, спрете. Чакайте бе. Тост ли? А, Може би е над 2 метра. не бе, как ще отгоре на вана? Чакай, не може да е, чакай да проверя. Гледайте отгоре на вана. Не. Няма нищо отгоре. Това е банката. Това е банката. Тук това е банка. Я влез тук. Това е банката. Това е някакъв магазин в банката. Чакай сега да прочита пак. Go change him. Идвайте след мен. Не разбирам този мап, затова че аз си тръгвам. Много е светло. В хора се върнем, Сега ли? когато минем други. Някой го е бил. Кой го е убил? Елате бе! Чакай, помогни. Кой го е убил? Помогни бе! Аре бе, кой ме уби? Не съм аз. Стига бе! Защо ме уби? Не... Уби ме! Аз не съм. Да ти! Извинявам. Защо използваш? Как ме уби бе? Може ли да ми помогнеш? Да, ми кажи как ме уби. Не знам. Да, не знам. Ехо! Стига бе, къде ми лукас? Геме! Взехте ми всичко, върнете ми го. Ела тук. Върни ми айтемите, върни ми айтемите бе. Никъде. Ей ги, Ето ти. не ми ги пипай. Не мога да ви повече. Добре, де. Аре, ама, гейма бе! Кобе! Отвори! И как? Джампър, тук ще да кажа. Аз. Кажи тук ще остане. Не, аз ще те. Или 6 минути. Това ще е. Ето, Да. Това сега. Как съм да помня. Ух, това хора, върнах се. Минах на мапа. Какво прави това сега не знам какво? Какво правиш ти бе? БК. Стига бе, взел с колите. Какво правиш бе? Абе, тъпак. Чакай. Бой, красен Не, чакай. Шадоген. Почти съм минал мапа! Шадоген. Ела, Шадоген, ела. Имам количка. Дай. И за теб. Дай. И за мен. Няма да миниш мапа без нас. Да. Аз вече го минах. Какво? Не! Къде отиде количката? Къде ми отиде количката? Ей, там е. Не спиркете. Ай, вече го минах. Чао от Чакай, мен бе. хора и чао. Чакай.